В индивидуалната надпревара за момчета до 12 години се включиха 72 млади петобойци от 15 клуба в страната. От хебърци най-предно класиране записа Димитър Кузев, който е седми след плуването и бягането. В отборното подреждане 12-годишните момчета на Хебър взеха сребърните медали. Пазарджики бяха в състав Димитър Кузев, Иван Божинов, Феликс Дамянов и Родан Георгиев. В същата възрастова група при момичетата участие взеха 41 състезателки от 6 отбора в страната. В индивидуалното класиране най-добре се представи Тереза Лулчева, която е пета. В отборното Хебър взе престижно 4-то място. Съставът на нашите беше Тереза Лулчева, Дебора Лулчева, Анелия Димитрова и Анелия Стамболийска. На държавното при 16-годишните участваха 20 момчета от 6 клуба. Отборът на Хебър в състав Илия Комсийски, Костадин Йотов, Илиян Ганев е втори. В индивидуалната надпревара Илия Комсийски е четвърти, а Костадин Йотов пети. При 16-годишните момичета участие взеха 19 състезателки от 5 клуба. И тук Хебър остана със сребърните медали. Съставът на пазарджиклийки беше Кристина Данилова, Изабела Здравкова и Валентина Тинчева. В личното подреждане Кристина Данилова е пета, Изабела Здравкова седма, а Валентина Тинчева осма.